Фантомас. Особено ако има мъжки е гуша. Ето виж, нямат перца долу. Още са на колко са? А вода няма ли да им сипаш? Тъй като не се упражняват да пасат на видна. Няма другите обичали. Справяш ли се, Бади? Мамо, наглеждай камера. Тебе, аз много те обичам. Какви сърцеразвивателни думи. Моя кръстник. Ай, кръстник. Моя приятел. Ти на мен си ми приятел, а на него си ми кръстник. Добре го казвам. Аз много малко ама нещо. Ти днеска на колко години ставаш? Аз. 7. 7. Какво, коте? Много готина. Заребявка. Сега се вежа. Купим почти ново такова, нали? Тато свършва. Уау! Ей! Спука гигантския балон с какъми! Ама ти танци, ще учиш ли танци ти? Не. Знам, че ще бъда коледар. Коледар? Има ли го това как ми справя? Just buy the Lego block. To each page. Това е това. Айде. Каса 8. О, честит празник! Честит празник! Честит празник, Борка! Как страхотно! Каква изненада! Каква вечеря! Празник! Как си? Добре. Супер, много добре си се подготвили. Какво? Рояк е там зад лампата. Стига, бе! Откъде? Ами може би от топ бара, дето е на покрив. Този, където го приготвихме за Бояна. Не влизай в банята. Излез. Той се намокри, бе. Виж нашата паста. Това ли е паста? Каква е тази? Акацията, виж колко пити изградих само за 2 седмици. Значи тая само им я бях сложил, а всичко друго 1, 2, 3, 4, 5 и са почнали 6. Много има паша. Да. Гледам да акацията се пръска тази година, ма се доближи. Те нямат майка, Пепи. Ами не знам, може. Не, те не са като стон. Вие какво правите? Как е 1 юли? Ама и ти звучиш така. Много поздрави на Аци
Я днеска какво имате вие? Какъв е този празник, днешния празник? Днескашния празник. Пластелина. Няма ли ден на детето? Няма ли деца тук? Какви подаръци получихте? Няма така. Страхотно си се постарала Наталия и Пепи, браво. Страхотно. За вас сте, винаги. просто. Как? За вас, ако не се постарае, за кой? Коте, доволна ли си вече? Да. Най-вече на... Започвам да ям. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Живи, Живи, здрави здрави и децата. децата да са И на За здраве. бъдещото Терзай, детенце. че работата чака. Ще те изпапа? Да. По-горните стават на топчета. Чакай да ти го отворя, чакай! Какво е това? По-пак за поборничите. Чао, Косля. Да, знам. При строежа. Лека нощ. Лека.